А сега Тореадор от Педерас. Николет е порно атлет. Не. 24 февруари. На тази дата, през 1616 година, специална комисия от римокатолически теолози определя идеята на Николай Коперник за хелиоцентричната система като безмислена, абсурдна и официално еретична, тъй като отявлено противоречи на Светото писание. Което, разбира се, е напълно вярно, защото дори съвременните изследвания показват съвсем ясно, че Слънцето се върти около Земята, докато тя се върти около Луната, която от своя страна не се върти изобщо, а се звери в небето, защото някакви неща се вият около нея като големи топки. Другото нещо, за което Светата Римокатолическа църква е напълно права, е, че Земята е плоска. А както уточнява папа Пий 13 и тъпа. Несъмнено трябва да се отчитат и съображенията на Испанската инквизиция, според които нашия свят е леко нащърбен от лево, което е по причина на дяволското падение в началото на времето, когато Луцифер се бухнал от небето баш върху една дворна туалетна в района на Челопеч, откъдето идва и безбожната деформация на земната повърхност. Разполагайки с всички тези безспорни данни, Николай Коперник все пак решил да се заяжда и да си измисля някакви системи, защото смятал, че ще може да ги шитне за доста кинти на арабите, които си падали по такива схеми, особено ако са подчертани с молив и се сгъват на четири. Все пак Коперник се отървава с лека оплаха от недоверието ни и неприязънта на Светата Римокатолическа църква, като единствено в рамките на 2 месеца намира пред прага на къщата си сурови свински шкембета, традиционен израз на папското презрение и немилост. А сега следва теория на конспирацията.